Всяка година в нощта преди 24 юни, когато лятното слънцестоене достига своя пик, българската земя оживява с магията на Еньовден. Това е денят на Свети Йоан Кръстител, но за българския народ той е преди всичко празник на природата, на слънцето и на чудодейните билки. В тази нощ преди изгрев слънце се вярва, че силата на билките е най-голяма и росата е лековита. Еньовден е време, когато млади и стари излизат по росните поляни и склонове, за да събират билки. Според преданията, 77 вида билки и половина имат лечебна сила. Половината е за онази билка, която никой не знае каква е, но е най-силна срещу всички болести. Всяка билка от жълт кантарион и мащерка до мента и лайка носи своя собствена история и лечебна мощ, събирани с почит и вяра от поколения наред. Един от най-красивите обичаи на Еньовден е плетенето на венци от събраните билки. През тези венци се преминава за здраве и късмет, а след това те се окачват по вратите и прозорците на домовете, за да пазят от злини и болести през цялата година. Момичетата хвърлят венците си в течаща вода, за да гадаят за своята съдба и женитба. В тази вълшебна нощ водата също придобива особена сила. Хората се къпят в реки и извори, вярвайки, че така ще се изчистят от болести и ще бъдат здрави през цялата година. Огънят също е част от ритуала. Прескачането на огньове на Еньовден носи пречистване и здраве. Еньовден е празник на надеждата, на обновената природа и на силата на традициите, които ни свързват с земята и нейните дарове. Нека запазим и предадем тази магия, за да може и в бъдеще силата на билките и духът на Еньовден да носят здраве и благоденствие на всички ни.